845 милиона и 200 хиляди лева излишъкът в бюджета за 2017 година, което се равнява на 0,8% от брутния вътрешен продукт. Положителното салдо се формира от излишък в държавния бюджет в размер на 309 милиона и 100 хиляди лева и излишък по европейските средства в размер на 536 милиона и 100 хиляди лева. Това стана ясно от съобщение на правителствената прес-служба. За сравнение, в разчетите към закона за държавния бюджет на Република България за миналата година е заложен дефицит в размер на 1 милиард 330 милиона лева, което означава, че спрямо заложеното в програмата за годината се отчита номинално подобрение на бюджетното салдо с близо 2 милиарда и 200 милиона лева. Положителните резултати се дължат на подобрената събираемост на данъци и осигуровки. Постъпилите приходи в бюджета са в размер на 35 милиарда 315 милиона лева, което се равнява на 99,6% от годишните разчети. Спрямо 2016 година приходите нарастват с над 2 милиарда 741 милиона лева или 8,8%. Общият дял на приходите от данъци и осигуровки е 29 милиарда 581 милиона лева, като се наблюдава при изпълнение на разчетите при повечето от основните данъци и осигурителни вноски. Съпоставено с данните за 2016 година, данъчните постъпления нарастват номинално с 10%. Разходите по консолидираната фискална политика, включително вноската на България в бюджета за Европейския съюз за 2017 година, възлизат на 34 милиарда 469 милиона лева, което е 93,7% от годишните разчети. Наблюдава се повишение на разходите спрямо 2016 година, което се дължи на увеличението на две стъпки през 2017 на размера на минималната пенсия от юли и октомври. Отчитат се и по-високи разходи за субсидии за персонал, включително и поради ръста на разходите за осигурителните вноски, свързани с увеличение размер на осигурителната вноска за пенсионните фондове. Вноската на България в бюджета на Европейския съюз през 2017 година е в размер на 888 милиона и 200 хиляди лева. Фискалният резерв на страната ни към 31 декември 2017 година е 10 милиарда и 300 милиона лева. 9,8 милиарда лева от тях са депозити на резерва на Българската народна банка и останалите банки, а половин милиард лева са вземания от фондовете на Европейския съюз за сертифицирани разходи, аванси и други.